тоя клук. Ето го Тони Тотков, най-големия тапанар. Той е толкова тъп като брат си. Направо е толкова тъп, че няма на къде. Затова той е тъп момче. Виж се го само по физиономията. Той е наркоман. Бокук. Малкият тъпанар, дето се прави на интересен. Той е тъп. Вижте какво прави с гъза си. Дай коста. Глед коста. Най-големият тъпанар, най-големият тъпанар, най-големият тъпанар, най-големият тъпанар, най-големия педал, най-големия педал, най-големия педал, най-големия педал, най-големия педал, най-големия педал, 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 педал. Педал. Най-големия педал. Той се казва Тони. Тони е най-големия бокук на света. Затова той е тъп сега. Винаги го знаеме, че той е тъп. Толкова е грозен и противен, няма на къде. Боже майце, много зле. Тапанари! Тапанари! От домата става се в хубава салата.